По време на снимките запознах се с него и както навсякъде се изписа, прехвърчака някакви скрити. Разменихме си телефоните и се разбрахме да се чуем. Сега смятам да го поканя на промоцията, която предстои да направя следващия месец. Въпреки, че е доста по-малък от мен, и мисля, че бихме могли да станем близки, да станем приятели. Харесвам мъжете с чувство за хумор, джентълмените, и мъже, с които имам на каква тема да си разговарям. Както виждате, не споменавам на първо място да е важно мъжа да има пари. Единият от слуховете, който съм чувала за себе си, беше, че съм комарджик. Аз въобще не знам как се играе на машинки. Бях чула коментари от рода, че съм имал взаимоотношения интимни с мои колеги, с които съм пяла, примерно дуети, или с мъже, които са участвали в мои клипове. Понякога ми става неприятно, понякога се смея на подобни слухове, тъй като знам, че и те душа носят, и те трябва да изкарат някога. Ами новото е, че в момента подготвям третия самостоятелен албум. В момента подготвяме снимки за фотосесия на обложката. След това ще преминем към подготовка на промоцията, която ще се състои на 14 и 15 юни във Варна и Бургас. След това ще заснемем и клип на едно от следващите нови парчета в албума. И друго, което в момента ме интересува, е може би тези кастинги около Survivor. Все още не знам дали ще участвам или не, но така вече започвам да усещам някакво напрежение в мен.